Наскоро отхвърлихме кандидат, но не съм сигурна, че беше правилното решение. На теб случвало ли ти се да отхвърлиш кандидат и после да премислиш? Ето какво се случи. Кандидат е на трета стъпка от подбора, техническо интервю с двама интервюиращи. Единият дава положителна обратна връзка без забележки. Другият е на кантар и в крайна сметка отхвърля кандидата. Причината не е показал поведение, което отговаря на една от ценностите на компанията, а именно навлизане в детайла. Примерът, на който стъпва, е следният. Говорейки за въвеждането на сертификация по стандарт, питат кандидата колко контроли въведохте. И кандидатът не може да отговори. Казва, не знам броя. Гледах записа на интервюто. Кандидатът е нервен, личи си, че не е бил скоро по интервюта и че иска да се представи добре. Изглежда, че се притесни допълнително на този въпрос, тъй като не знае точен отговор и не успя да даде и алтернативен отговор. Може да напомниш точната бройка, но да дадеш приблизително число или друг детайл. Когато обаче се притесниш, блокираш. Дали не бяхме твърде критични и не отхвърлихме добър кандидат за ролята? Няма да разберем. Но следващия път може да обсъдим дали да не продължим с следващото интервю, на което да изследваме въпросното поведение. Да, хубаво е да имаш високи изисквания. Но въпросът е, кога ни пречат да видим човека зад моментното му представяне? А на теб случва ли ти се да отхвърлиш кандидат и после да се чуеш дали това е било правилното решение? Напиши да в коментар, ако и ти си имал такъв случай.